Здравейте, приятели! Аз съм Йоана и вие сте обратно в моя канал. Може би, както сте видяли от заглавието, в днешното видео ще си говорим за топ 11 най-екзотични домашни любимци. Хората все по-често търсят разнообразието в животинския свят. Котките и кучетата са нещо обичайно за дома, а потребителите все по-често търсят други нетрадиционни любимци. Екзотичните животни се превръщат в все по-търсена алтернатива. Но преди да се впуснете в това начинание, помислете дали ще можете да им осигурите нужните грижи. Сега ще ви представя кои са 11-те най-необичайни екзотични домашни любимци в наши дни. Първо място се нарежда анамската пръчка. Насекомото е известно още като виетнамска пръчка и най-често може да бъде видяно в кабинетите по биология и училищата. Странното екзотично насекомо е все по-търсена алтернатива за домашен любимец, тъй като се гледа изключително лесно и не изисква специални грижи. Анамската пръчка живее до няколко години при добри условия. Нуждае се от партньор, тъй като не обича да живее самостоятелно. Насекомото е всеядно, обича да виси по клоните и да се разхожда. Подходящо е за малки деца, тъй като не изисква много внимание, но може да ги научи да се грижат за друго живо същество. На второ място имаме капибара, може би позната на повечето от вас. Това е най-големият гризач в света. Името му в буквален превод означава повелител на тревите. Животното достига до над метър дължина и 50-70 кг. Малко хора се осмеляват да си вземат капибара за домашно животно, но все пак има такива. Най-популярният е гризачът Каплин Роуз, който собственичката му Мелани Типълдос отглежда в Тексас. Тя споделя, че това животно не може да бъде опитомено напълно, затова при създаването на връзката между човек и животно трябва много да се внимава. Капибарата се отглежда на двора. Нуждае се от много пространство, чиста вода, прясна трева и много внимание. Може да видите капибари в зоологическата градина в Бургас. На трето място е мини коза. Има много случаи на кози, които са отглеждани като домашни любимци през годините. Най-известният случай е на Ебрахам Линкъл, който си е гледал коза в Белия дом по време на президентския си мандат. Мини козичките обаче са за предпочитане, тъй като са с размери на малки кученца, дружелюбни са и са лесни за отглеждане. Номер 4. Мини магаре. На 3 милиона американци отглеждат домашни мини магарета. Те са едни необикновени домашни любимци, дружелюбни и сладки. Въпреки че се наричат мини, те достигат до 1,5 метра и тежат между 90 и 160 кг. Грижите са същите като тези, които изискват големите им събратя. Ето място се нарежда мадагаскарската хлебарка. Колкото и странно да звучи, има хора, които са очаровани от идеята да отглеждат тази гигантска хлебарка. Реално, те не са опасни, не могат да летят и да хапят. Мадагаскарските хлебарки се нуждаят от много малко пространство и похапват основно зеленчуци, суха храна и дори кучешка. Сега виждате моя фаворит. На 6-то място е захарната торбеста летяща катерица. Това екзотично животинче произхожда от Австралия. То е изключително миниатюрно и теглото му достига от 100 до 160 грама. В домашни условия представители на вида живеят до 12 години. Най-щастливи са, когато са в двойки. Изключително социални и обожават вниманието. Летяща катерица е нощно животно и винаги налага своя режим в семейството. Отглеждането им не е разрешено в някои държави, включително и в България. Номер 7. Мини кенгуру. То достига до около метър височина и до 24 кг тегло. Сладки и атрактивни, тези животни се нуждаят от доста голямо пространство, за да скачат на воля. Активни са нощем и могат да предизвикат много голяма шумотевица в малките часове на нощта. В началото са изключително резервирани срещу хората и доверието им е трудно за печелене. Отглеждането им е свързано с доста разходи, безкрайно търпение и много безсънни нощи. На 8 място виждате таралеж. Бумът на отглеждането на домашните ралежи бе през 1991 година, когато излезе видеоиграта Sonic. Те достигат от 6 до 23 кг. Лесни са за отглеждане и се хранят с най-обикновени насекоми, като черви, паячета и щурци. В дома могат да живеят до 10 години. На 9-то място е именно мини прасенцето. Джордж Клуни е един от популярните личности, които отглеждат мини прасенце у дома. Те не излучват толкова силна миризма, като по-големите си събратя. Мини прасенцата се поддават на обучение и понякога се използват от полицията за откриване на наркотици. Могат да бъдат научени да се разхождат на кришка,
Още от малки трябва да се научат на хранителни навици, тъй като са склонни да преяждат и да надават на килограми. Необичайно и странно ли? Някои хора отглеждат скункс и той се нарежда на 10-то място. Но за да бъде отглеждан в домашни условия, още в най-ранна възраст трябва да се премахнат жлезите, които изпъчват неприятния аромат. Така той се превръща в един мил и пухкав домашен любимец. В някои страни обаче отглеждането му е забранено. Който е гледал Съв един нож, може би знае, че един от къщата отглеждаше пор, който днес при нас се нарежда на последно място и той може да се отглежда в клетки. Мошките нарастват двойно на женските, поровете се нуждаят от редовни посещения при ветеринар, тъй като са податливи на редица заболявания. Днешният въпрос, на който ще отговоря, е какво е твоето вдъхновение да пишеш? Ако този въпрос трябваше да отговарям преди няколко години, а именно в 6-7 клас, когато създадох първата си стихосбирка, тогава бих казала, че всичко заобикалящо ме мотивираше, като положителните неща, примерно в сезоните, или това, че съм ходила на море, или едно стихотворение, което ще бъде във втората стихосбирка и съм го качила в моята фейсбук страница "Спокойствие за душата", го създадох на самото място, където бях. Просто заобикалящата ме среда ме вдъхновявам. Но днес доста съм си променила стила на писане и въпреки, че отново пиша стихотворения с рими и това не е толкова променено, отколкото самата тематика, днес ме вдъхновяват някакви събития, които ми се случват в живота. Например, в завършването на сестра ми създала съм такова стихотворение с самото изпращане и това мога да дам като пример, за да не издам повече в следващата стихосбирка. Но някакви такива големи събития, които се случват в живота ми, ме вдъхновяват. Благодаря ви за вниманието. Надявам се днешното видео да ви е харесало и ако е така, оставете палчета нагоре и се абонирайте за моят канал с камбанка, за да не изпускате следващите видеа, които ще кача. Така помагаме и на алгоритъма да показва видеята на повече хора, защото 87% от вас не са се абонирали за канала ми, а гледат само видеята. Това не помага на YouTube програмата да разпространява моите видеа и моето съдържание. Оставете в коментар дали видеото ви е харесало, дали вие сте чували някои от тези животни, дали сте виждали някои от тези животни на живо, като примерно летяща катеричка и какъв домашен любимец имате вие. Благодаря ви!